всички разходи на София трябва да бъдат прозрачни, видими, всеки софиянец да може във всеки един момент да знае къде отиват неговите пари. Защото София в крайна сметка не харчи парите на кмета или на неговата администрация, тя харчи парите на софиянци. Искам да премахна всички извънбюджетни сметки, за да може всичко да е ясно и видимо. В момента, примерно, бюджета на столичния инспекторат не е видим и ясен дори за общинските съветници, да не говорим за хората на София, тъй като те са на извънбюджетна сметка, на пряко подчинение на кмета. Парите си получават от такса битови отпадъци, правят някакви поръчки за някакви информационни системи, за някакви такива неща, които дори и аз като кандидат за кмет не ги разбирам, представям си обикновения софиянец. Ето такива неща трябва да бъдат забранени. Ето тези неща, всички извънбюджетни сметки закрити, всичко видимо, ясно, прозрачно като изпълнение и като план в началото на годината и като изпълнение в края на годината. Прозрачността на разходите е задължително условие, защото тя помага на всеки софиянец да вижда неговия данък, неговата такса, дали са ефективни или не. Бюджета на София преди 8 години е бил 3 пъти по-малък, отколкото е днес. Както виждате, особен ефект няма. За концесионерите по буклука Столична община днес плаща с 50 милиона лева повече, отколкото плащаше на Вълка преди няколко години. Големия лош Вълк, който ние изгонихме с фанфари. Какво се случва? Нито е по-евтино, нито е по-чисто, нито е по-вкусено. Ето къде липсва прозрачността, ето къде хората искат да знаят колко се е плащало преди, колко се плаща сега. Защо няма ефективност от това нещо? Хората в София не искат да плащат не защото не искат града им да бъде по-чист и по-хубав, а защото не вярват, че техните пари ще бъдат изхарчени ефективно. Аз искам да им дам тази увереност, че те се харчат ефективно, не защото ми вярват на мен и на сините ми очи, а защото във всяка секунда те могат да виждат лично кое, къде отива, как се харчи, никакви скрити сметки, никакво скрито финансиране, никакви лобистки групи, които прибират от парите на софиянци. Всяка такса, която се плаща, да оставя в човека усещане, че той допринася чрез нея нещо за града. Ако вие плащате такса, данък за куче, вие очевидно обичате кучета, защото имате куче. Вие очевидно обичате и бездомните кучета или ги съжалявате за това, че те са бездомни. Вашата такса, която вие платите, ще отиде за да решим и този проблем по хуманен начин. Трябва да усещате, че това, което давате, отива по предназначение и от него има смисъл, а не просто едни хора в общината откраднали половината пари от парите, които отиват за бездомните кучета, както се случва в момента.